Едно малко момче почти не виждал баща си. Баща му винаги е работил. Излизал рано сутрин и се връщал късно вечер. Напоследък пропускал рождения ден на сина си, спортни изяви и училищни тържества. Когато малкият поглеждал въпросително към майка си: ами тати, тя отговаряла: тати е на работа. Една вечер той не заспал. Чакал баща си. Баща му се върнал късно от работа, седнал на дивана и малкият го попитал: тате, колко ти плащат за един работен ден? Баща му се изненадал: защо ми задаваш този въпрос? Малкият не отговорил нищо. Извадил касичката си, изсипал съдържанието на масата, протегнал парите към баща си и му казал: това е всичко, което съм събрал за една година. Дали е достатъчно да си купа един ден от живота ти и да го прекараме заедно? Баща му замръзнал. Дълго време не знаел какво точно да му отговори. А после с насълзени очи прегърнал сина си и му казал: синко, да ти си най-важното нещо в живота ми. Няма нужда да ми плащаш за вниманието ми. Детето попитал: по-важен съм и от работата ли? По-важен си от работата, синко. И е добре, че ми напомни. Да половината от играчките, които купиш на детето си, то няма да ги помни и ще ги забрави. Но добре ще запомни важните моменти в живота си, които не си бил до него.